Здравейте! Очаква ни слънчев и много горещ съботен ден. Предупреждение за високи температури е в сила за цялата страна. Максималните ще са между 32 и 37 градуса. Около и след обяд над крайните западни райони ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност. На места там ще има краткотрайни, временно интензивни валежи и гръмотевици. Ще има условия и за градушки. Ще духа слаб до умерен вятър от изток-юго-изток. Слънчев съботен ден по морето с температури до около 30 градуса. Температурата на морската вода вече е 26 градуса. Вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. Ще духа слаб до умерен вятър от изток-северо-изток. Около и след обяд над масивите от Западна България ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност и ще има краткотрайни временно интензивни валежи и гръмотевици. Ще духа до умерен вятър от изток-юго-изток. Над централноевропейските страни и днес ще има валежи, докато над по-голямата част от Западна Европа и на Пиренейския полуостров ще бъде слънчево. Главно над южната половина от Апенините, както и над западните и централните райони от Балканите ще има превалявания от дъжд. Слънчево и топло ще бъде през целия ден в Гърция.